Здравейте! Вие гледате Светът и ние, и за това светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Доналд Тръмп срещу COVID-19 ще спечели или ще изгуби рейтинг точки сегашният президент след срещата си с вируса. И още броя на заразените в Северна Македония се увеличава в последните дни. Какво трябва да знаем, ще чуете от мястото на събитието. Преди това, вижте какво важно се случи до този момент в различни точки на света. НАТО е в търсене на решение на кризата между Гърция и Турция. Генералният секретар на Алианса Йенс Столтенберг е на посещение в Атина само ден след като проведе разговори с турския президент Реджеп Ердоган в Анкара. Столтенберг се срещна с премиера Мицотакис, външния министър и други членове на кабинета. Целта на НАТО – утвърждаване на механизъм за деескалация на напрежението в източното Средиземноморие. За да седне на масата на преговори обаче, Гърция настоява Турция да изтегли корабите си от спорните води. Експерти подчертават, че намесата лично на Йенс Столтенберг е знак, че до военен конфликт между Анкара и Атина няма да се стигне. Сръбският президент Александър Вучич номинира Ана Брнабич за втори премиерски мандат. 45-годишната Брнабич е първата жена министър-председател на страната и открито хомосексуална. Вучич е настоял да бъдат създадени две нови министерства за човешките права, равенството на половете и обществения диалог и още едно за демографията и грижата за децата. Сред приоритетите на правителството в Белград е и започване на преговори за членство в Европейския съюз. Руският опозиционер Алексей Навални коментира, че според него е бил отровен, защото руските власти са видели в него заплаха за тях пред парламентарните избори в страната следващата година. Той каза това в първото си видеоинтервю, дадено за руски журналист и блогър, след изписването си от болницата Шарите в Германия. Критикът на Кремъл съобщи, че възстановяването му може да отнеме още 2 месеца. Астрофизици са тази годишните носители на Нобеловата награда за физика. Престижното отличие отива при британския математик и теоретичен физик Роджер Пенроуз за работата му върху теорията на относителността. Той си поделя наградата с германския астрофизик Райнхард Генцел и американския астроном Андреа Гес за открита от тях черна дупка в Млечния път. Президентът Тръмп се срещна с вируса COVID-19. Той постъпи в болница и излезе бързо от нея. Беше му приложено лечение, но сигналите за това, какви точно бяха симптомите му, бяха противоречиви. Всички се питаха колко сериозно беше заболяването. Мнозина решиха, че това е политически цирк в преследване на нови избиратели или, както някой находчиво написа, коронния номер на Тръмп. Това ще коментираме днес. Примерът доктор Борислав Цеков. Вие казвате, че държите връзка с Републиканската партия. Не криете по някакъв начин симпатиите си към Тръмп. Затова, може би, знаете отговора на този въпрос за 1 милион долара. Болен ли беше Тръмп? И след като подцени вируса в началото на епидемията, някои хора като че ли си казаха, така му се пада, видя, че това е истина. Какво се случи? Съединените щати са изключително сериозна държава и на такова ниво там е практически невъзможно да се извърши някаква фалшификация. Тези лекари, които обслужват Белия дом, полагат специални клетви, носят специална наказателна отговорност и така нататък. Така че от тази гледна точка догадките, предположенията, теориите на конспирацията, които се появиха, не са основателни. Но има нещо друго, което и вие загатвате. Действително, президента Тръмп в самото начало на коронакризата подходи доста... Можем да го кажем либерално, да не го казвам, макар че това не е дума характерна за него. Защото голяма част от консервативна Америка не приема масовите карантини, не приема икономическата блокада, не приема маските, но когато видяха, че и президентът споделя подобни виждания, това вече се размина с едно тяхно разбиране. И на консервативна, и на цяла Америка. Те гледат на президента като на онзи, който трябва да е дори излишно грижовен, който трябва като възрастен родител да е предпазлив, да съветва нацията и така нататък. И в поведението в периода март-април на президента Тръмп, те видяха нещо различно от това и рейтинговете му започнаха да падат. Едва към средата на юни, щаба, екипа на Тръмп регистрира всичко това и обърна на 180 градуса
линията. Тогава Тръмп за първи път сложи и маска на публично място и така нататък. Така че сегашната ситуация, според мен, е нож с две острията и предстои да видим наистина политически как ще реагират. За консервативната електорална база на Тръмп е ясно. Това има наелектризиращ ефект в положителния смисъл на думата за тях, но голямата загадка са как ще реагират независимите, не партийните избиратели, които определят вота. Да. Видя се на дебата, между другото, където се очаква, че точно тези хора, които не са решили още за кого ще гласуват, ще направят своето решение, че останаха по-скоро стъписани и нито един от двамата кандидати не можа да привлече към себе си нови, освен тези, които традиционно ги поддържат. Така е. Има и една негласна традиция, поне доколкото са моите впечатления през годините. Първият дебат президентски винаги се използва от кандидатите повече за консолидиране на това, което у нас наричаме твърдия електорат. В следващите вече отварят ветрилото и се опитват да привлекат. Очевидно и в случая беше така. Самият дебат беше безинтересен, но не за друго, а защото обикновено така се получава, когато един силен играч, какъвто е Тръмп, се срещне с по-слаб, какъвто беше в случая Байдън, побеждава по-силния, но не се стара особено. Така че Тръмп в случая не се стара особено и затова и самия дебат беше и хаотичен. Различни трактовки, разбира се, на това победителя. Да, разбира се, и политически, и партийни, но ако съдим по измерването на C-SPAN, една телевизия, която е политически неутрална в Америка, 385 000 зрители, тяхното мнение за дебатите, 68% бяха казали, че Тръмп е надделял в този дебат. Но аз подчертавам отново, този първи дебат няма онова значение за крайния резултат. Ще следим и другите. Един много важен въпрос, по който президентът Тръмп е категоричен, това е гласуването по пощата. Той многократно казва, че е възможно това да бъде обект на спекулации, макар че той самият гласува във Флорида по пощата. Смятате ли, че наистина това може да е обект на някаква, как да кажем, предизборна манипулация, следизборна манипулация? Има такива опасения. Те се дължат на следното. Не в типичния, традиционния начин на гласуване по пощата, който е уреден в повечето щати последният начин. Избирателят, в случая, примерно, аз искам да гласувам по пощата и изпращам изрично писмо до избирателната комисия, че искам да го направя. Те ми изпращат бюлетина и аз им я връщам попълнена и подписана по съответния начин. Тоест има лично волеизявление. Това, което се случи и породи тези опасения, според мен известна степен те са и малко преувеличени, но предстои да видим. В 11 щата, плюс окръг Колумбия, оправдавайки се с коронавируса, това са все щати, управлявани от Демократическата партия, изпратиха на общо основание на всички регистрирани избиратели бюлетини. Тоест дори на тези, които въобще нямат намерение да гласуват. И се появиха информации, казуси, разследвания, които показват, че минават активисти на едната партия, в случая на Демократическата, събират бюлетини предварително от тези, които са решили, че няма да гласуват. От друга страна имаше случаи, в който бяха намерени бюлетини за Тръмп, попълнени, хвърлени в едно поточе и така нататък. Тоест има нещо, но вижте, все пак американската система и контролни органи и така нататък са достатъчно могъщи и се надявам, че до чак такива фалшификации, които да променят характера, резултата от вота, няма да се стигне, но че има основания за опасения, има. Предстои да видим обаче дали ще се отразят реално или са просто превентивна мярка в момента. Миналата седмица говорихме с американец, който декларира, че е републиканец, но каза, че не би гласувал за президента Тръмп. Между другото, Колин Пауъл, още други емблематични такива имена, консервативни, не поддържат него. Смятат, че той изневерява на ценностите на републиканската партия и на нейния основател Абрахам Линкълн. Има ли такива основания и ще успе ли да ги преодолее Тръмп според вас? Ще, за да разчетем правилно тези вътрешни противоречия в републиканската партия, трябва да видим какъв е идеологическия пейзаж вътре. Всъщност и господин Пауъл, и цялата стара върхушка на републиканската партия са от течението на така наречените неоконсерватори, което така се възцари от времето на Рейган в републиканската партия. И до голяма степен беше изтласкано от течението на традиционните американски консерватори, което в случая дойде на власт отново след огромно прекъсване, чрез Тръмп,
за последен път те бяха на власт по времето на Ричард Никсън и след това бяха пратени в Миманса. Така че там има и такъв вътрешен идеологически двобой. Но това, което искам да кажа, което е много важно за изборите и затова те са непредсказуеми, за Тръмп и преди, и сега, особено в тази ситуация на расизъм, който се вижда, черен расизъм, мародерства по улиците и така нататък, има един много голям скрит вод. Много хора въобще са твърдо решени да гласуват за Тръмп, но по никакъв начин нито в екзит полове, нито в социологически проучвания, нито в социални мрежи дават израз на това. И затова онези социолози, които там не са ангажирани специално от някои от щабовете на партията, казват, трябва да се отчита. Този процент е между 10 и 15%, който потенциално може да се да бъде в полза на Тръмп отвъд това, което е декларирано. Но дали така ще стане? Ако беше преди корона кризата, аз ще да кажа твърдо да. Една сега минута имаме. Да ще говорим и друг път по тази тема. Има време до изборите. Десните евангелисти, които бяха много голяма поддръжка за Тръмп, в момента при тях тече голям скандал, сексуален скандал. И то точно на хората, които осигуриха поддръжката на Доналд Тръмп миналия път. Смятате ли, че това може да се също да повлия? Не вярвам, че това би демотивирало този тип избиратели, които са важен сегмент от избирателите въобще на Републиканската партия, за гласуване за Тръмп. Още повече, че сега предстои избора на новия съдия, Еми Барет, във Върховния съд, което от ключово значение отдават особено религиозните общности и консервативна Америка, защото това променя пейзажа в страната за десетилетия напред. Благодаря ви. Ще продължаваме този разговор до изборите, вероятно и след тях. Борислав Цеков в Светът и ние. Ожесточени протести в Киргизстан доведеха до отмяна на резултатите от парламентарните избори в неделя. Централната избирателна комисия стигна до това решение, след като мирни протести на опозицията прераснаха в штурм на сградата на президентството и парламента и други ключови здания. Властите съобщават за един загинал и 590 ранени. Президентът на страната е готов на отстъпки, но опозиционните сили, които организираха протестите, възнамеряват да сменят властта. Фания Ранова разказва още по темата. За разлика от мирно протестиращите в Беларус, недоволните от изборните резултати в Киргизстан бързо постигнаха успех. След като веднъж бяха разгонени с шумови гранати, гумени куршуми и сълзотворен газ, демонстрантите в столицата Бишкек тази нощ се върнаха по-многобройни. Те проникнаха в сградата на парламента и президентството. Тя беше празна, а този път силите на реда не дадоха отпор. Превзет беше и Държавният комитет за национална сигурност. Оттам освободиха бивш президент, който излежава присъда за корупция, и двама политици. Президентът Жээнбеков каза, че е предотвратил кръвопролития. Скъпи съотечественици, с нощния дни политически сили се опитаха да свалят правителството. Използваха за претекст изборите и грубо нарушиха обществения ред. Аз наредих на силите на реда да не откриват огън, за да не се пролива кръв. Изборните резултати шокираха всички, тъй като нито една опозиционна сила не премина 7%-овата бариера за влизане в парламента. Успяха единствено партии, близки до управляващия елит. На фона на подозрение за нередности, опозицията обяви, че ще сформира народно правителство и ще избере нов премиер. За сега беше посочен един от освободените от затвора. За да не нарушаваме закона, за сега съдир ще бъде назначен за временен премиер. Не дайте да грабите, покажете, че сте културни хора. Тръгнете си мирно, ще работим за легитимиране на властта. При нужда ще поискаме помощта ви. Бившата Съветска република добила независимост след разпада на Съюза през 1991 година, днес е тясно свързана с Русия и е член на общността на независимите държави. Тя не е сред най-авторитарните страни от региона, но страда от традиционната за него корупция. Политически е нестабилна и за последните 15 години двама президенти са свалени с бунтове. Дали отново ще се стигне до такъв развой, предстои да видим. Северна Македония бяха обявени и нови мерки срещу разпространението на коронавируса. По темата сега ще говорим от Скопие с Стоян Рашков. Той е предприемач в нашата съседка. Кажете ни, каква е ситуацията в момента? Там нови цифри на заразени се съобщават. Бяха обявени нови мерки. Здрасти на зрителите на БНТ.
Аз се казвам Стоян. Ситуацията в Македония не е много добре. В момента след миналия уикенд владата донесе нови мерки, с които ще се ограничава движението на хората през рестораните, през събитията. Това предизвика негативен револт от самите гостители, кои утре ще правят протест спрямо мерките. Моменталната ситуация с позитивните случаи с корона в малките градове е алармантна. В моя роден град Кочани всеки ден има нови по 15 позитивни случаи. Кажете ни, защо ще протестират хората? Какво не им харесва, че се ограничава техния начин на живот или пък се притесняват за бизнеса си? Знам, че са забранени музиката на открито, изпълнението на певци, ограничават се хората да могат да са по 4 само на маса. Това ли не им харесва или пък се притесняват за бизнеса си? Последния уикенд в Скопие, в много градове, има много забави. И това беше един момент, като владата донесе нови мерки, с кои ще ограничава работата в кафичите, в рестораните. И всички тия хора се събраха заедно с певеците, заедно с диджеите, заедно с културните работници искат утре да направят голям протест в Скопие срещу новите мерки от владата. Препоръчват ли се ограничаване на пътуванията, например, към България? Изобщо ограничават ли се пътуванията пък към Македония? Последните неща говорят дека с Албания, с Косово, с Сърбия ще се махнат ПЦР тестовите. А с България и с Гърция тие ще стоят и в еднина. А вие спазвате ли мерките лично, вашите приятели, младите хора? Младите хора са на някой степен по-созрени от някои други хора в Македония. А в глобалата ситуацията е с някои мерки, може да не се слагаме, с много мерки ги почитваме. Пример, сега ще намеряне на мерка, например, стадионите в Македония са забранени за публика, като има футбол, а много от стадионите се користират в летото, например, в Охрид, за да има концерт. Да. И последно накрая, кажете ми кратко, готова ли е здравната система на Македония да поеме това предизвикателство? Да, до сега всичко е добре. Министерът за здравство е също така добре с цялата ситуация, цялата криза, но нещата зависят от хората, които дали прочитават мерките или ги прекращават. Благодаря ви за коментара и се пазете непременно. Мерси. Възрастни хора в старчески дом в Шанхай намериха начин да се забавляват в тежките времена на COVID-19 и в същото време да изразяват любовта си към изкуството. Те пресъздадоха сцени от прочути платна на известни художници, като автопортрет на Фрида Кало, момичето с перлената обица на Йоханес Вермеер ван Делфт и дете плетящо венец на френския живописец Уилям Одел Бугеро. За някои от възрастните, които са над 70 години, това се оказа сбъдната мечта. Вдъхновението за целия проект се оказва, че е дошло от ученици, които по време на карантината са получавали подобни задачи в онлайн часовете по рисуване. Костюмите и прическите са дело на служителите на Дома за възрастни хора, а оживелите картини се превърнаха в истински хит в интернет. Това беше всичко по-важно за днес. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ще се видим отново утре, точно в 16:40. Тогава ни следете във Facebook и в YouTube. Разбира се и на страницата на БНТ. Сега останете с България в 60 минути и Мариана Векилска.